И здравейте хора и добре дошли на втората битка от нашите Discord войни за петият кръг, където ще наблюдавате битката между отбора на оптимистите, които преди началото на тази битка или преди началото на този кръг, т.е. се намираха на 8-та последна позиция, т.е. се намират, и отбора на машкарите, които преди началото на този кръг и битка, включително се намират на първата позиция, така че това е една изключително важна битка и за двата отбора, така че ще бъде много интересно да видим какво ще се случи. И да, айде да видим какво ще стане. Рекординг. Така. Айде. Капитан Неоко срещу Цекова, капитан Цеков. Хрис Цеков. Готови ли сте? Става толка. Всичко Давай. точно, братле. Айде да почваме. Да видим какво ще стане тук. Така. Така. Въпросът е. Назовете нещо по вас, което може да ви се надуе. Буза. Така. Цеков изстрелва буза. Брат, аз не знам как ми дойде Как? честно. Бузата, бе, брат. Искам да кажа буза. Ама каза Ще се надува буза, бузите така ли? си. Еми, курец. Да, бе, Цеков. Курец. Еми, Курец. буза, братко. Курец. Така, поглеждаме за блуза в случая. И това е Хикс. Еми, Неоко, Да. дават ти свобода. бе. Корема. Чак. Корема. Може, да. Най-логично. Поглеждаме Корема и топ отговор за Браво, Неоко. Оптимистите първи в рунда. Отиваме при Мистер Харчо. Назовете нещо по вас, което може да ви се надуе. Главата. Лат? Това от много Абе, мозък как ли? бе? Какво? Надуми главата, примерно. Ама то... Добре. Абе, Поглеждаме, това си мисля, поглеждаме главата и надухме ти един Хикс. Това е корупция, брат. Мафия. Така. Шишива. Еми, отиваме Емрето. Той сега с неговото сравнение да не му се надуи газа. Няма, спокойно, да. Назовете нещо по вас, което може да ви се надуе. Пръста. Пръста да ти се надуе. Да, Добре. като го удариш на смодо. Може. То всичко, което дариш, И може да се главата, надуе. ако си удариш. Да, се надуе. то, да, джонгата. Аз цепя бетон, няма страшно. Пръста. Поглеждаме пръста и... Не, втори Хикс, събирайте съвета. Играе разваляна. Аз ще ва преместя. Така, Така играе почваме. разваляна. Йоско, Смоки и Христчо. Бърз съвет за тях. Неоко днес е твой ден, ще ги убиеш. Неоко трябва да спасява доста сериозно положението. Неоко, назовете нещо по вас, което може да ви се надуе. Окото. Окото. Да. Добре. Поглеждаме за окото. И трети Хикс. Не им се надуват очите, брат. Не знам. Преди да дойдат, моля да кажа нещо. Можеш да кажеш всичко. Ташака. Знаеш ли как ще го има? Шатици, ле. Няма да го има. Ама. Ще го Може да има слабени. слабените. Може всичко да има, брат. Другото ми беше крак или ръка, бе, брат. Ама... Не стигнахме до тебе иначе. Добре, как 6 такива, бе, брат? Как 6 отговора, майко? Те ги крадат, мислите за другото, хале. Мускула. We go next. Айде. Мина ли за минутата? кучата. Първи рунд за Все още кучетата. два беше. картона ми трябват, момци. 70 минути. Ето кой като играеш с 6 коча. Единия се Ремуса, другия мачо. Така, дърпам. Така, мина ви едната минута. Неоко каза окото, нали така беше? Да. Окото не им се надува, така че вие може спокойничко да си откраднете първия рунд, защото имате цели 5 отговора неразкрити. Тъй, че... Да, ама да видим. Така, почваме от Бобката. Назовете нещо по вас, което може да ви се надуе, Бобка. Зъба. Зъба. Може. Аз съм за кожата, човек. Йоско. Кожата. Може. Всичко може да се надуе, ама да видим кое са казали. Еми, капитан Цеков трябва да решава съдбата на този рунд. Еми, аз казвам кожа. Примерно като охапи нещо и нали се подува кожата, брат. Си излизат Принципно, такива пъпки. да. Може. Може. Казваш кожата. Да, Добре. окончателно. Добре. Окончателно. Добре. Поглеждаме кожата, но кожата я няма.
Оптимистите взимат Окей. този рунд Я. с 28 Тънко. точици. Тънко, но Добре. все пак. Имаме Мен ме е чудно цели 6 Колко неразкрити отговора. Крак, ръка, Браво, мишници. Ами, на 6-та позиция са казали бузата. Не блузата, бузата. Цеков, бузата. Еба, мамо. Малко бърка думите, ама такова случва се. На 5-та позиция са казали зъб на бобката. Ето щеше да отговора. познаят. Щяха да познаят, да. Зъба. На 4-та позиция са казали ръката. Нелко, което си Ето го. мислеше крак ръка. Да. Сега ще има крака. На 3-та позиция са казали пъпка. Не кожата, пъпка конкретно. И на 2-та позиция са казали мазол. Мазол. Ето, Това пък изобщо пак е по кожата, не. Еми, това са казали хората. Толка. А? Толка ми, то пъпката, нали не е по кожата, брат, в смисъл. Брат, той е По принцип мамо. е по кожата, но не е точно едно и също, брат. мазол пъпка, те са всичките по кожата, брат. Да, бе. По принцип, да. То реално, като ти се надуи ръката, то пак кожата се надуя реално. Просто не да я знам, да. Да. Сета. Няма нищо. Изчепен се. Първия рунд е Поне е много 28 на 0, само един отговор. Еми, това е. Ама виж сега, в края на играта може 28 точки да се направят разликата, разбира. Тъй, че, Сме празни. тъй, че да. О, Отиваме във втори рунд. Халето срещу Йоско. Така. Въпросът е: назовете нещо, с което може да се заключи врата. Ключ! Така. Йоско изстреля преди Халето ключ. И Йоско получава топ отговора, само защото беше по-бърз, защото Халето същото каза. Да. Брат, Така това че- сега е много добро. Машкарите ще играят първи втори рунд. Да, пролича си. Направо беше инстант. Така. Тиваме при бобката. Назовете нещо, бобка, с което може да се заключи врата. Катинар. Катинар може. Поглеждаме за Катинар. И втора позиция има го Катинара. Vamos. Вамос. И сега отиваме при капитан Цеков. Назовете нещо, с което може да се заключи врата. С това. Брава някаква такава. Права? В смисъл, нали ги знаеш, примерно, където са на под бравата, където са, как се кажеш тази част? Им трябва да ми, Резе. Брава, трябва да ми кажеш как се казва. Брава. Нали на вратата Брава, вместо да, Аз брава. сещам, Едно отделно. аз сещам за какво говориш, ама. Да, ама просто те Той- сам избягал такъва. Той бобката го Брава, каза как майне, се казва защото- реално. Ключалка. Не знам нещо. Ключалка, да, ключалка. Бобка, кажи им как се казва. Резе. Нямаш да сещам. Добре, толка ключалка в такъв случай. Ключалка казваш. Да. Добре. Значи не приемаш на бобката отговора. Така е думата. Добре. То така няма да е честно. Аз никой няма да се сета за това така личи. Да, то има някои думи, Да да са видим сложнички. сега да и те Но от човека. поглеждаме Какво има? за ключалка. И това логично е хикс, защото реално в ключалката се пъха ключа. Именно. Така че, не знам що, в смисъл ти това дед го каза, беше просто си забрал думата. Бобката само са подтети, то не е нищо. Няма нищо на семейния съвет. Казана дума, Добре. хвърлен хикс. М. Отиваме при Йоско. Стол. Назовете нещо, с което може да се заключи врата. Сега кажи. Стол. Стол. Ти при зомби апокалипсис нещата. Не искам ти. Еми, що да не? Какво? Може бе, може. Ма дали са казали стол? Ще разберем сега. Поглеждаме. И втори хикс. Берете съвета. Реално всички могат да лефнете, така че давайте. Човек. Така. Нема стол. Къде е това, бе? Горе. Тъй. Ами, пак сме до бобката. Бобка, назовете нещо, с което може да се заключи врата. Резе. Резе, ето. Момчето залага на думата, която Цеков трябваше да вземе по принцип. Поглеждаме на бобката резето и пета
позиция. Скромничко, ама го има. What? Това е толкова Малко нищо. на сърце. Еми, Браво, ама Бобка. виж сега, може да е ниско, но го има. Вие търсите Е, да. отговори, Ма, които ги трябва има. да пуснем бобката. Да, сигурност. Така, сега Цеков да Да, видим дали се пуснем сетил за бобката. още нещо. Назовете нещо, с което може да се заключи врата. Верига. Браво, Верига бе. може. Другото в главата е вала. Че това е много добро между другото. Поглеждаме за верига, но дали са казали нашите хора Това верига? трябваше да кажа. Ще разберем сега. И шеста позиция, има го. Пак е много Добре, тънко, добре. обаче го има. Там е. Браво е. Чай да ги дърпам, те реално много ще обсъждат иначе. Така, 1 минута и 7 секунди, даже ви дадах. Отключиха Резе и Верига, не са дали трети хикс още. Така че, сега отиваме при Йоско. Назовете нещо, с което може да се заключи врата. Да видим. Майко. Сега да Желязо, видим какво ще желязо. каже. Желязо! What? Еми, примерно, нали знаеш, че има някой път, където слагат едно желязо, в смисъл по средата между двете, не знам. Добре. То това е пак нещо като резето, То само че това е пак си по-голям. има друга дума, ама трябва ми Да, я как кажеш ще кажеш коя, ама това, нали. Така, желязо ли да приемам? Би, да. Добре, окей, желязо. Някой си желязо. Поглеждаме за желязо и това е трети хикс. Нема железо. Той точно го нагласил, бе. Нема железо, ото мангото го крадат, брат. Да знаеш. Така. Оптимисти. Трябва да крадете точки. Да. Знаеш как? Така, Емре, назовете нещо, с което може да се заключи врата. Да видим. Какво сте обсъждали. Клин за врата. Какво? Клин. Клин за врата. Клин, да, Клин беше, брат. Клин. Факт. Добре. Да. Клин за врата. Това често казвам, нямам и на идея какво е даже. Не е от тоня клин, деца обличащи. Логично, това Е, няма как сигурно да съм, затвориш да. вратата. Аз се сетих кой е, брат. Нямам представа се аз, сетих но рано. клин. Така, хале? Така сега ще кажа печеливша парола. Парола, окей. Логичен отговор, в принцип. Ами, Нелко, имаш два принцип отговора съм- или твой. Да. По принцип съгласен с Клина, обаче едва ли ще са го казали, особено на трето и четвърто място. Така. Затова ще мисля логично и ще кажа и аз парола. Залагаш на паролата. Да. Добре, може, Има- логично е. Ако го има Клина, ще се фърля от 11 етаж. Не деве, трябваше за другите две битки. Тъй, Те ще поглеждаме за парола. Но това е хикс. Браво. И машкарите връщат един рунд. Аз Да, даже мисля, никога да не се съм, сколно, през живота си не съм виждал такава врата с парола. Ама сега не мога да се играем. Не играем Не, това. аз не съм. Конните врача. Но не съм виждал и врата с желязо. Нека видим Е, двата неразкрити отговора. На четвърта позиция са казали Райбер. Райбер, брат. Така, Райбер. Райбер е много теобразно с... Да. И на трета позиция, какво мислите, че са казали? Хладилник. Ник топък. Чип. Така, за трета позиция ще кажа, че Йоско беше на прав път, но не оцели нещото. Шкаф. Не стол, братле. Шкафа Добре, местят, не брат, стола. добре. Добре, Няма добре. познаване тия. Шкаф, що не? Логично е. Така че, Ние сме в другия разговор и си казваме верига, ако не верига, резе, връщаме се верига и резе. Еми, Как да стане? такова е, брат. То затова трябва да има много отговори. В принцип, ама трудно е да сетиш. И така, Аз не след знам втори как- рунд, 28 на 64. Отиваме в трети рунд. Бобката срещу Емре. Битката на възрожденци. Я. Така. Тук вече по две точките, по-сериозната работа. Я поне. Назовете телевизионна игра с награди в националния ефир. Сделка ли не? Така, Бобката изстрелва сделка или не. Телевизионна игра, ля. What? Така, поглеждаме сделка или не на Бобката. И четвърта позиция. Емрето има 3 по-популярни отговора. Може да дадеш някой от тях потенциално. Телевизионна игра. Това и Да. говорим Да, компютърни бе. игри ли са? Да бе, да. Не, в смисъл телевизионно шоу, примерно. Нашата игра, бе, как се казваше? Нашата игра. Как се казва Семейни нашата? войни. Така, семейни войни. Нарочно оставих сам да го каже. Да, семейни Поглеждаме за семейни войни
И топ отговор, естествено. О, То като го взимаме от това шоу, това ще са го казали топ. И оптимистите сам почват отново първи. Цялото дърво в печката. Така, отиваме при господин капитан Нелко. Назовете телевизионна игра с награди в националния ефир, Нелко. Стани богат. Стани богат. Съгласен съм, може. Поглеждаме и трета позиция. Браво. Много добре вървите втори рунд. Тя да не ла джинксна обаче. Няма. Така, Халето. Назовете телевизионна игра с награди в националния ефир, Хале. Survivor. Survivor. Добре. Поглеждаме за Survivor и това е първи хикс. Не са казали Survivor. Така. Отиваме пак. Прием ред. Назовете телевизионна игра с награди в националният ефир. Имаше май една, ама не знам дали се кажеш така. Минута е много или нещо такова беше. Минута е много, да, точно така се казва. Тя е стара игра по принцип, но да видим дали са сетили хората сега. И не. Това е втори хикс, събирайте съвета. Ето всъщност аз ще ги преместя. Така. Майка му деба. Нелко, назовете телевизионна игра с награди в националният ефир. Националния ефир, брат. Да, точно така. Игри на волята. Така. Приемам го. Игри на волята. Игри на волята го каза. Все пак, нали, не очаквах да кажеш при една секунда, но приемам го. Без значение, третия хикс. Така, поглеждаме игри на волята, но да, пак е хикс, така че няма Аз се игри сещам за на още волята. една. Или риск губи 100% ще го има. Риск печели, риск губи, ли? Да, имаше една такова. Ами ще разберем. Имаше още една. 15 секунди. Колко ми даваш или помниш ли текста? Не, това е от по-стари издания, още го е нямало, май. Той минута Кой е много, по-най- много, кой много, по-най- много давна. Като две капки Няма, вода, ти не брат. Не, няма Като да две капки вода. Пееш или лъжеш? Ма виж сега, вие трябваше да мислите логично. Семейни войни, стани богат, сделка или не. Мисъл, вие тръгнахте в такива за физическа където са. Нали? Няма други не се сещам, брат. Да, ето това е, че трябва да се сетите. Така, Да, че да ги други. дърпам. Минута и 15, ай. Пееш или лъжеш? И вас сте ходе. Така. Изгърмяха третия хикс с игри на волята. Така че да видим какво сте обсъдили вие. Така, Бобка, назовете телевизионна игра с награди в националният ефир. Да чуеме. Заглушение. Мютнат си, мютнат. Да, мютнат си между другото, трябва да... Черешката на тортата, извиня. Черешката на тортата. Добре. Ами, Йоско? Казвам Тото или там Бинго. Тотото. Тотото или Не знам бингото. как се викаш. Имаше едно предаване, Не, където въртат има, ама трябва да ми го кажеш кое е. Не знам как Не се мога казва да ти го Бинго, подскажа. Еми, добре. Аз телевизия не гледам. И аз по принцип. Значи приемаме бинго или тото. Добре, Цеков, не ти е много лесна задача в този случай. Виж. Такова, брат. Може да кажеш пък свой собствен отговор, ако се сещаш за някаква игра. Да, аз съм готов, така че направо го изстрелвам. То път ще послушам бобката и казвам черешката на тортата. Черешката на тортата, казваме, като финален отговор. Да. Добре, да видим къде отиват точките. Сега. При нас. Черешката на тортата е хикс. При нас. И отборите, точките отиват при оптимистите. Ако има кошмари в кухнята, майна съм ятам, честно ти казвам. Не, нещо с... Виж сега, аз и на тях го казах, семейни войни има, стани богат има, сделка или не има. По тази логика трябваше да се водите такива някакви. Тя майна на Иван Манчев и си е бал майката. Да видиме неразкритите. На пета позиция са казали Лотария България. Лотария България, брато. Да. И бингото и тотото, което Йоско не можа да се сети, национална лотария. Национална лотария, ау. Тези двете... Аз Захари Бахаров, ма викам това пък какво правиш там? Ти ли не се сети за името?
Никога нямаш да се сета за това, между другото. И аз Да. никога нямаше. Никак. Еми, такова е. Но, все пак, резултат след трети рунд 150 на 64 за оптимистите. Сега отиваме пак при капитаните. Нелко срещу Хрис Цеков. Добре. Да видиме. Интересно се получава. Да. Първи срещу последни. И двата отбора имат нужда от победи, така че въпросът за вас е: назовете цвете, което жена ви гледа вътре в къщи. Роза. Така. Цеков изстрелва роза. Не знам. Директно го изстреля. Веднага ще се сетим за това. Да. Поглеждаме за розата и това е Хикс. Цеков, не са казали роза. Ти даже не мога остави да се доизкажа. Тук търсиме мъжката логика. Какво би казал един мъж? Ма ти директно роза и... Мъж. Лалета. Брат, колко мъже Лалета. пък разбират от цветя. И биха изстрелвали. По принцип, да, логично е, наистина. Всеки мъж Да, трябва да знае сега. розата по принцип. Но, другия откачен, реално, лалета казва. Те са гърни Аз цветя. трябва да съм ти роза. Добре. Мълчиш и кога. Глеждаме на Нелко лалето. И Нелко това също е Хикс, така че вторите... Орхидея. Орхидея. Опа, да, и Аз как двамата... първи? Да, Халето е първи. И двамата обаче един и същи отговор. Деям! Но Халето Няма шанс. с малко по-бърз от него. Орхидея е на втора позиция. Йоско има шанс да даде единствения по-популярен отговор. По-популярен отговор е със сигурност... Аз знам, аз даже не знам толкова цвета. Мухолов. Да чуем какво ще кажеш. Не знам как... Не знам. Марленка. Какво? Аз се чух въпроса, не цяло няма нищо. Марленка ли? Не знам, човек. What Човек, in the аз не world знам is за this? тя. Добре, Не знам. казана дума хвърлена Марленка. Но това също е Хикс. И орхидеята на Халето печели отново. Оптимистите играят първи. В рунда отиваме до Емрето. Назовете цвете, което жена ви гледа вътре в къщи. Какво мога да каже един мъж? Бегоня. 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 Сигурен ли си, че един мъж може да се сети за това? По принцип. Брат, но като малък с баба, като съм се занимавал, ги знам. Еми ти си мастъра на цветята, значи. Поглеждаме Значи да бегоня. Сега някой ще каже Еделвайс от Това е първи Хикс. военната Може- на левела, ще му кажа. Може всичко да кажат, брат. Така че това е първи Хикс. Така, отиваме до капитан Нелко. Назовете цвете, което жена ви гледа вътре в къщи, Нелко. Казвам такова е. Фикус. Фикус! Моите любими фикуси. Първото е. Поглеждаме за Защото най-хубаво. фикус и фикус е топ отговор. Нелко заковава Човека топ читка, отговори брат. днеска. Така, Хале, ти добре почна да видим. Назовете цвете, което жена ви гледа вътре в къщи. Какво мога да каже един мъж? Кактус. Кактус, може? Може всичко да каже. Така. Кактус го харча. Поглеждаме на Халето кактусите и четвърта позиция. Има го. Така. Емре, назовете Да. цвете, което жена ви гледа вътре в къщи. По мъжки начин трябва да мисля, нали? Да, със сигурност. Нямам. 10, 8 вече, 7. Циклама. Циклама! Да, това е добро иначе. Добре. Хале, тук какви са тия, брат? Миклама, Марленки. Хале, виж сега, ние с тебе никога няма да си отваряме цварски магазин, заеби. Да. Циклама, поглеждаме циклама и събирайте цикламения ви съвет. Ярака. Нема циклама. Така, Йоско, Хрищо и Смоки. Между другото имаме един отговор, ама но... Да видим дали ще стигнем до тебе обаче. Няма, Ще да стигнем. Сега Нелко ще закове някакъв, той както е тръгнал. Така, назовете цвете, което жена ви гледа вътре вкъщи. Мъжката логика, братко. Такова. Драцена.
Драцена. Драцена! Майко мила! Драцена! Е някаква марка хладилник, брат. Мама има вкъщи такова, бе. Да бе, ама дали мъжете биха се сетили за това е въпрос. Брат, де да знам, аз казахме лалета и рози, аз друго Но не виж знам. сега, мама може да има и бананова плама вкъщи. Сетих са. Сети са, ама... Чай Сега, сега да видим дали... да видим какво беше. Драцена. Драцена. Няма го. Ами, това е Хикс, верно? Ауе, ще има. Според Ауе, ще мен, Ауе, може. не, според мен ще има изкуствено. Драцена, братле. може. Така, Ай, няма как, после ще. така, казаха Драцена. Някой лев напак. Но съм върнал. Йоско, стой тогава. Как избяга? Казаха Драцена като трети Хикс, нямаше го, сега мога да крадете 144 точки плюс, каквото познаете. Тъй, назовете цвете, което жена ви гледа вътре в къщи, Бобка. Алоe вера. Алоe вера. Йоско? Да. Палма. Палма! Той човека е на Малдивите. Няма проблем. Еви, Цеков, ти си човека, брат. Кой казал капитана? Алоe. Ел Капитано фърля алоето. Силно се надявам да съм прав. Ще го има, ще Стрелваме го има. го. Значи това е на Бобката отговора, който се е обсъждал реално там. В съвета. Добре. Поглеждаме за алоe. И това е Хикс. Дали, мушкато ще има, сега мъжка лойка. Оптимистите отново взимат този рунд и да видим двата неразкрити отговора. Мъжката логика на пета позиция са казали, мене ме отглежда в къщи. Мен. Господи, Отговор е човек. И добре, как да се сетим? какво мислите, че е на трета позиция? Изкуствено растение. Мушкато. Мушкато и изкуствено имаме. Не знам, аз се предавам. И на трета позиция са казали изкуствено цвете. Изкуствено. Халето Браво, е прав. Мале, И така, резултатът след този рунд, четвърти е 294 над 64. А реално погледнато, ако оптимистите вземат целия пети рунд с 4-те отговора, може би ще минат интуиция по чай да точки. биме играта после. Това Да, реално все още машкарите, ако бият целия рунд, могат да спечелят, така че... Точно, това казвам. Така, отиваме в пети рунд, където играят вторите. Как така? Нашка. Вторите, бе. Щяхме вторите. Халето, как бе? Не, сега играхме вторите, защото първите не познаха. Така ли беше? Да. Добре, значи Бобката срещу Емрето в пети рунд. Битката на Майко. възрожденци номер 2. Съжалявам от сега The хора. Wader Fighter. Не, камбак. Така, въпросът към Бобката и Емрето е: назовете нещо нежелано, което може да намерите в косата си. Въшки. Емрето изстрелва въшки. Може. Поглеждаме за въшки. Трета позиция. Браво, бе! Обаче, Бобката може да даде един от двата по-популярни и да почнат те. Бобка? Някакъв прахоляк. Прахоляк. Хлебарки, брат. Прахоляк или прах реално? Добре. Поглеждаме за прах, прахоляк и това е Хикс, така че оптимистите отново играят първи в рунда. Няма прахоляк и прах. Или, да, то е логично, обаче не са го казали за този въпрос. И отиваме до капитан Нелко. Назовете нещо нежелано, което може да намерите в косата си. Пърхот. Пърхот. Може. Поглеждаме за пърхот и топ отговор за Нелко. Това му е трети топ отговор, мисля, че днеска. Не съм много сигурен, но дали втори, дали трети, доста добре. Айде, вие сте. Така, Хале, назовете нещо нежелано, което може да намерите в косата си. Мисли просто. Дъвка. Да. Може. Поглеждаме дъвката на Халето. И това е втора позиция. Дъвка, има го. Браво. Вече е already на 246 точки. Стига, е. Имате един единствен отговор, който е най-трудният, защото е най-малко популярния. Така, да видим Емре. Назовете нещо нежелано, което може да намерите в косата си. Мазнина. Мазнина. Добре. Приемам мазнина. И това е първи Хикс.
Все пак е още първи хикс, имате още 2 пъти да дадете. Капитан Нелко изстреля топа отговора, сега трябва да помислиш за най-последния отговор. Назовете нещо нежелано, което може да намерите в косата си. Бял косъм. Бял косъм. Може. Дали са го казали обаче? Ще разберем сега. Поглеждаме бели косми. И това е последният отговор. И оптимистите изкъртиха този рунд. И печелят тази битка с 573 на 64 точки. Много добро представяне, браво. Даже мисля, че в момента даже една позиция нагоре ще моментално. За Емрет, за този, как се казваше, Миро. Няма играете повече с него, да. На финал ще отидем срещу него, ще играем. Може, да, ако влезете в четворката и те също могат да съпаднете. И така, GG за двата отбора. Добра битка, но в случай оптимистите надделяха този път. Вау! Каква победа за оптимистите само с резултат 573 на 64 точки. Вау! Тук наистина се заформя едно много интересно класиране, защото единственият случай, в който оптимистите щяха да мръднат от последната позиция и да минат Джинтуиция, беше ако след резултата на Джинтуиция от предният кръг, те спечелят своята битка с точки повече от 500. Разлика говорим. И те направиха точно това. What the fuck? Наистина уникална битка за отбора на оптимистите. Поздравявам ги, Ева, момчета. Да видим какво ще стане нататък. Надявам се това епизод, че да ви е харесал. Ако е така, цъкнете палчето нагоре, абонирайте се и ще се видим скоро в следващата лудница. Чао от мен!